Osera kovo para, koraj teško. За най-тежкия господин тази вечер. Искам одоле догоре. Тежко! Колеги, ще свириме малко по-малко, за да може да видим всички гости. Сорай, ела тук с мене, за да може да уважим и тези гости, после и тази маса, и тази маса. Всички гости, нека да бъдат уважени, приятели. Кой е шефа тук? От кой да почнем? Аре, отпусни се малко, бе, брат. Това ли е боса? Боса на пумата е това! Поздрави! Поздрави за младото семейство, може да си поздравиш децата, може да си поздравиш фамилията, може да поздравиш всеки един гост, приятел, който обичаш. Ние затова сме тук от оркестър Сорай Груп, за да ви направим шоуто и за да направим една VIP незабравима сватба. Отпуснете се! Сорай, тук хората са топли хора. Това е Берковица, бате. Кой идва, кой не идва, кой завари, се без Берковица минава, бате. Искам търговски кючек. Това са хора, които са търговци, бате. Айде, майстро! Собрани, собрани! Оркестър има достатъчно информация. Може да ти свири какво искаш, кой кючек искаш? Соло. Няма значение. Айде, Сорай! Сорай! Една пара! Още една пара! Още една пара! Аплодисменти за господина! Усили малко първи, но малко! Колеги, продължаваме кичека. Кабанан! Айде! Hey, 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 hey
живи здрави, бате! Това беше за 17-та маса. Бате, ви поздрави, имате ли 10? О, я шалено меджи, они верковица. Омари фрадиси и чори найдени се, о, аси неджи да вена. Ей, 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 Pozdrav, dešleva ja se čuo se. Akala dešleva pinelu najdene, e čore najdene se. Osta s tomom pravo. Jaša najden, o asini tuči čila vida. Te favara sa celu Virkovica na. Поздравиш, браши бате. Добре, живи и здрав. Поздравиш, браши бате. Живи и здрави. Давайте напред всеки един гост да уважиме, да си поздрави децата, да си поздрави семейството. Поздрави, бате. Поздрави, ще правите ли тук на ваше копате? Мощна фамилия, силна фамилия, не си е малеца, е служен от деца. Соло, ешо Марески фамилия, най-барвали фамилия, най-гугали фамилия, най-лачи фамилия. Живи здравате, и тега още един поздрав. От Сашко, поздрави за малото семейство. Айде, послушай до. До. Сашко има 8 години в Германия, но няма един ден на работа, казва. Ой, Сашко, Сашко, Германия, Германия, Амаро, Фламоно, Яша, Сашко, Яша, ей, Adi Mari Germania, Omaro Sasko, e familia. Яша! Яша!
Срай! Браво, бате Саше, това беше за тебе. Идваме тук при свата, за да прави поздрави. Извиняваме се за една минутка, бързат хора да се прибират. Нека да се отчетат и пак се връщаме с поздравите. Абе, ти точно тук при шефа. И така, от името на Стефан и Мария искат да поздравят много специално младото семейство. Нека да са живи и здрави, да бъдат благословени от Бог. Всичко най-най-шукаритетно в живота, което може да се случи, нека да се случи на младото семейство. Бог да ги дари с мир, любов и много, много щастие. С 20 точки за певеца. Сол диестуш. За най-красивата... За най-красивата... И тега продължаваме с поздравите, като тук сме при бащата на булката. Яша бе, патроне! Поздрави за сватовете. Поздрави за всички гости. Поздрави също за внучетата. И тега свата казва, утре, който обича, може да заповяда на същото място, като оркестра е Кобра Бен! Яша е шампионе! Какво да бъде за те, брате, за твоето семейство? Айде, Шуркар Кичеко! Поздрави специално от таткото на булката, като поздравява своите зетове, своите дъщери и своите внуци и чека да продължава! Слабари! И яша! Още една пара! Още една пара! И яша!
да гледаш, кога гледаш? Соло врвани за Митко и за Павлина, Папина Копуро! Сол диес, ако може, Калинка дойде! Даде, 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 Барбало, Зорало. И даде, майко, майко. Оркестра, браво бате, живи и здрави! Още поздрави има ли да те направим и продължаваме по сценарий? Поздравиме кой каквото обича да му се свири. Ние днес сме на сватба. Поздрави за сватовете. От Анатолий за сватовете. Сорай, един хубав кючек, бате. Слава на Мари! Поздраве за всички врачани! Нека да станат!
живи и здрави, бате! Добър вечер, бате! Добре, бате, живи и здрав! Але, Керен Томаре, поздраве, Керен Томаре в Барвалипе, Керен Томаро с Астипе, Керен. Ние не искаме пари, бе, бате. Ние искаме да ви свириме от душа, да играете. Бате, поздрави ще правите ли? Айде, бате. Поздрави! Поздрави за сватовете, за малото семейство. Да са живи и здрави. Без изключение. Ай, Сорай, хуй да ги чести, бате! Ако може, нека да стане Асен да играе. Душата! Тежко! Зорани! Днеска беше жега, не можехме да свириме. Сега ни е хубаво на душата, няма слънце, има климатици. Затова ще ти направим екичека климатик. Айде, маестро! Живи и здрави, бате! Ако имаш още поздрави нещо, да ги направим как сме тук. Поздрави за малото семейство. Поздрави за всички гости. Ей, Дани! Поздрави с 20 000 лева! Искаш нещо за маса? Маестро, ла минор от злоба и от злоба изписна ми вече Кристиан Шаламанов. Тик-така ви ще сара с ръката. Изписна ми вече, далече, забърва и бързо много прогресирам. Влашам и родите добирам. От злоба и от злоба изписна ми вече, от интригите ми бяга надалече. Забърва и бързо много прогресирам. Влашам и виновите добирам. Тик-така.
ръка ни ще саре за ръката. Най-красивата и е жената, най-хубава и е колата. Имал си всичко, праси душата. И така ни ще саре за ръката. Най-красивата и е жената, най-хубава и е колата. Имал си всичко. Живи и здрави! Добре. Айде, майстро, ела тук да направим още някакво поздрави. Добър вечер. Кирим Тумуров, поздрави. Кале, Кирим Тумуров, барвали пе, керем бе. Кирим Тумуров, иго ги керем бе. Митко и Камена правят на 10 август кръщане на малката принцеса. Канени и непоканени, нека да присъстват. 10 август. В същия ресторан ще бъде кръщането, бате. Бъде бъде за ваша компания. Айде, само пиано, ще ти я направя малко само с пиано. Пиано, фа диез, професоре, фа диез. Само аз и ти, само с пиано. Молина в ту девла, се воде старме, жалости во, каникмате, девла, теове. Molina v tu devla, se vodě starme, žalostivo, milostivo. Od sam do kada nešto, nema problemi, bate. Za koje pozdrave? Pozdrave za malo tu semejstvo. Kolegi, šutro vreši Berela, Bea Drebe Šav. Sol. Шудро дриши терела, веадре веша, новило до калава. Ири камера, шутро бреши мела, ме адре пешава, мови воду калаван, сикно камера, шутро ми е, шуши е, мови вода. Панаджан, туман, тогавджан. Иде да много слезамо за малото семейство, лично и категорично. Егила баба, марено меге. Барва леге, егоя леге. Avdi mari merkovica, merkovica, i neka džava, i pare da love, neka vaša glava, ama. Ješa! Parov sumichai, parov nidale, parov cobra, tevene sare. Oi cobra, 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 cobra. Adomari vrasam, amaro cobra,
Chilele so chelela. За Анатолий лично и категорично, много от братца, много специално. Celulate pozdrav iz Salam turbe Geleni Te babacı Hasret kaldı Благодарим. Вие поздравче, господа. Още една масичка остана тук да направим поздрави и след това отиваме при малото семейство. Цяла нощ ще бъдем там. Добър вечер, бате. И тази вечер умора няма всички на крака слушат майко суда и гром. И моле до сутрина. Отпусти се! Ата здраве! И така, Сорай, ако може, Сорай, да направим най-новия кичек, белият кларинет, скоро излиза на пазара в YouTube, бате. Имаме още един кючек.
И той се казва Чупения кишек. Чупения кларинет. Чупения кишек. Чупения кларинет. Е, е, добре чуя. Соди ес, колеги. Живи и здрави! Ако има още някой да си прави поздрава, нека да казва, защото отиваме при малото семейство. Айде колегата да отива при малото семейство. Лепка Фади е с оригинална. Mm-hmm.
Thank you.
Un șes ne duveam vă v restaurant să cetvăschi autos pe care îi se schita spate. Haide, sol dies, talava. И да гам много специално, Сурайага, ефект ми дай на микрофона, дигни ма малко, ако обичаш. Номер едно. От името на Батен Айден, много специално за цялата компания, най-вече за прекрасното младо семейство, също така за сватовете от двете страни и за всички гости, без изключение, да са живи и здрави. Ah, yeah. Ah, Tenoma, vivo para o Selami, tem a José.
Специално за
Сочи, поздрава! Зетьовете и дъщерите на господина, да, ако обичат, нека да... Зетьовете на Бай Георги и дъщерите, нека да заповядат на дансинга с кючека Пеперутка. Thank you.
pozdravi. Od Bate Ivo i Malena. Kolegi, Vladimir Orkestra. Oj, Janice, Janice, една дешки чајори, едно хубаво право хоро пожелание. Сол. Маде баба, маде ма, а кале маде ено мене, а кале маде ено мене баба, кале цусу мане де. А кале маде ено мене баба, кале цусу мане де. Eta deski rakori. Oh, Janice, Janice. Oh, Janice, Janice, baba. Eta deski rakori. Чаје марена. О, Јанице, Јанице. О, Јанице, Јанице, баба. И да дески ракори. Аје, Силви. Mm-hmm.
chave, bambina chave chorore, bambina chave chorore, vida ya comida de escudo. Oh, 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 bambina chave chorore, bambina chave chorore, vida ya comida de escudo. Kako kako rea, kaj direja so se na meja, medajorja tudi rikesa, večave očorore. Ame kako... Малото семейство да си разреже своята тортичка, но умоляваме сервитьорите, ако може една масичка тук да донесат, за да може да сложиме тортичката и нашия оператор да заснеме всичко. Ако може сервитьорите да донесат една масичка тук, за да може да се раздрежат малото семейство тортичката. И така, достай български обичай, двамата хващате ножа и режете отгоре до долу. Айде колеги, нещо слабено хубаво. Точно така, насякъде се реже. И, това е мате. Сега, пак отгоре. Точно така. Опа. Опа, леко. Сега, младоженека взима едно парченце от тортата и осажва чиниката и започвате да се захранвате, защото цял живот ще се храните заедно, да знаете. Да. Изкарай едно парче, бате, и го сложи тук в чинията. Торта. С ножа ли, с чиниката. Изкарай това парченце. Е това, където сте го резали. Точно така. Айде сега да видим дали е горчива тортата. Захрани я, бате. Айде! А, така. А, ето, сега напри едно горчиво преди да те захрани. Горчиво! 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 Горчиво на малото семейство. Живи и здрави. Сега, по стар български обичай, ти взимаш и го захранваш. Той ще си командва. Аплодисменти за малото семейство! Бъдете живи и здрави! Ако може една салфетка. Изтри се и после елате тук на дансинга, за да направите официално вашият първи танц. Мах, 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 мах. Thank you.
Ако може сервитьорите и салфетки да докарат браво на малото семейство. Соло барабани. Уважаеми мили гости, официално е танца на малото семейство. Бъдете живи и здрави. Сорай, продължавай със същата музика, бате. Айде! Аплодисменти за най-красивото малко семейство! Айде, бате! Аплодисменти! Чувам по-свободно.
zajača. Mm-hmm.
show, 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 show. Yasha. Ozan, ако обича да дойде при нас, Ozan. Айде, Яша. Dünya, dünya,
dağları Halili Thank you.
Защото бурито взима една банкнота.
Сега ще ви демонстрирам батови Сурай какво прави с една, с две, с четири, с 10, с 20 банкноти на един път. На един път ще ги взема. Ако не ги взема, целият бакшиш ще го дам тук на младежи. Алкыш, алкыш! Hey!
занимаваме с Асенката, с шампиона, с Чита 2. Искам Чита да дойде тук в момента. Оригинално, hey, на момента. Hey. Продължаваме това, колеги. Айде, Солдиес. Живо, бъдам, живо, живо. Oi, nenê de Lababa, nenê Bajalaba. Tatuje sakadena, o tatuje sakami, o ya sami tu ya tatuje ne ne jina baba, o ne ne jina baba, amare nitko se, amare kando se. Номер 9, модерна стил, айде, същата тоналност за сватовете. Hey, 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 hey. За сватовете също така. Hey, hey, hey. Ама де, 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 де. И продължението само с кларнетиста. Дюния, дюния, екзел камалару камасън. Дюния, дюния, екзел камалару камасън. Младежите, компанията на младото семейство, ако обичат всички да заповядат при нас на дансинга. И ти очека продължаваме с Сурайна. Hey!
за Денис, лично и категорично за мамата сина. Много специално за сватовете, лично и категорично. И така поздрава продължава за снахите и за най-прекрасните внуци с ключека, чупения кларнет. Сол диез. За Мирослав, за принца, нека да бъде жив и здрав. От неговия татко Асен и неговата прекрасна мама Дана продължаваме. Аде Сурайага! И от дядо Мирослав за малкия принца, Мирослав за рожденника, лично и категорично. И също така от мама Елиния много специално. И все така да е пала нашия лук. Рожденника за Мирослав лично! Thank you.
заслужаваме това диез с кабазурна сакс. Сакс каза кабазурна, чупилия сакс. Нали, как стари чупилия сакс, удари с хора от жената и липната са чупи. Да, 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 да
Ate latko da budi jedan. Парична финансова потреба од 300-400, 500. А на лата тука да си... Парка се. Поздрави за син Асен. Поздрави за малката Мирослава. Поздрави за баща ми. За баща ми? За твоя баща и твоята майка. Поздрави също за най-добрите сестри. За брато семейство. Здраве, щастие, късмет. Поздрави също най-вече за твоята съпруга, за твоята половинка. Яшале, Гюнайшин. Ако може колегата Асен да дойде да пее на Гюнайшин, папи на купуро. Айде колеги, солди е само, че... А, така. Айде, с 10 точки. И са. Собрани. Ако може, ако може да дойде Зет Борис. Зет Борис да дойде. Папи на купуро, българ ковар. Папи на купуро, българ ковар. А вот и си он кандыр ковар. Ati yârim, nasıl da yârim? Ati yârim, güzel da yârim. Ati yârim, nasıl da yârim? Ati yârim, güzel da yârim. И дега още 500 лева стават 1000 лева. Поздрави за най-добрата сестра, като казваме, нека да бъде жива и здрава. Давай, папи на купуро! Ako puro do vrkuvar Avati si on kandır duvar Avati si on kandır duvar Ako puro do vrkuvar Avati si on kandır duvar Adi yari nasıl da yari Adi yari, güzel dayari Adi yari, güzel dayari Adi yari, güzel dayari Gelela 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 И сега продължаваме. Найден
и Валио 200 евро. А от има още хора, които ще се считат. Един поздрав от Найден и Валя. Забравното семейство, нека да бъдат живи и здрави. Давай мурташката, гайда бате! Kelela dünya dünya en güzel havaların babası dünya dünya en güzel havaların babası havela boçavo boçavo tanano havela bibori iso gardi havela boçavo boçavo tanano havela bibori iso gardi Kelela, avela, kelela, ishi bori, kelela, avela, kelela, avarine, ho, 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 are bate urtashko to. Иса! Со! Авила усвате, авило, те боряса, келела, келела, авило патроне, Avilo, te bonesa, kelela, shukani, barbali, shukani, gogali, gogali, shukani, barbali, shukani, gogali, gogali. Браво, елате! И така продължаваме с вашите Емира Янош, Германия. 150 хиляди. 150 евро. 150 евро от Борис и Тинка. Поздрави за моето семейство. Поздрави за малката Мирослава. Поздрави също и за твоята съпруга, бате. Поздрави за... Поздрави за свекъра и свекървата. Нека да бъдат живи и здрави. От Борис, като поздравяй с 10 точки, какво да бъде, бате? Аре, един Кючекумов колега Борилски. Супи. Thank you.
Јаша Борис. А кој остана още? Има ли още някъде да се учита? Има. От Емилия и Мирослав. 100, 200, 300, 400, 500. Поздрави за малкият Мирослав за рожденика. Поздрави за принцеса Марусия. Поздрави също и за най-прекрасната съпруга Емилия. Поздрави за най-добрите синове, за Сен Боса и за Трендафил. Поздрави също и за най-красивата булка. 10 000 лева. Колеги, кишека Гюмтек. Айде, майстро. Един хубав кишек. Сакса. Браво, момци. 600, 700, 800, 900, 1000 лева. Български пари. Жив и здрав, бате. Давай кичека да продължава. Колеги, соло барабани. Продължаваме деветка. Фади Ес Герсин. Хайде. Parili pichayori, parili machori, eda desi princesa. Parili pichayori, parili machori, eda desi princesa. Ami lo di me, kodi jaga di ame, pichaya te mangyare. Oi si tiki, ochi mutachi, eda desi chayori. Thank you.
Минутки и преключваме. Анелия, Германия, 200 лева. Един хубав тючек, една хубава девятка. И всички да играем. Тадиба гълъм.
500 лева, живи и здрави. €500. Анелия, 500 евро. Сурега. Кючек, бакадам. Ани. Ани Киро, Германия, 200. 300 евро. Адаш Асен, за най-добрия сват, за най-добрата сва, за сватовете, за сваите, нека да са живи и здрави. Много специално за младото семейство, нека да са живи и здрави, благословени. За сина, за Денис и за снахата, за Вероника, много специално. И от батя Асен, за неговите прекрасни внучета, нека да са живи и здрави. А, Школсун, за неговата шпаркаса, много специално. Живи и здрави да сте, батко. Кларнетиста, тук при мене, ако обичаш. 150 евро, отидем на Семжо. Хайде. 10 точки за кларнета. Чакай, бе, ще има и за тебе, бе. Ще ти даде и на тебе, бе. Да, шпаркаса. Хайде. Само хармония за най-новия сват, за чисто новия сват и чисто новата сва. За Владо, за най-добрия бусаджия. Ема канала си ричи на вида на ян. Oh, I'll see you.
ti mama de te va sanga mama te ne va sanga mama Voz de tu mare basta ombre Givo, givo Opa, goita, voz, a mais do brota ancestral, estriga de guritão E a chame penhaque E na igodialhaque Do idoco e coito e que se toque Отпадете се за неговите три внучета За Асен, за Рая И за Нерина Яша Сурена Thank you.